Общинският съвет одобри отпускането на 30 000 лева за изработката на уебсайт на община Враца. Предложението първоначално срещна неодобрението на общинските съветници, последва прегласуване и в крайна сметка бе прието. В своята докладна кметът Калин Каменов бе предложил отпускането на други 30 000 лева за закупуване на комплект за изкърпване на асфалтова пътна настилка и инфраред технология, с която да се поддържа уличната мрежа. Заради забавените ремонти в детските градини Зора и Дъга и необходимостта от извършването на бързи и неотложни допълнителни дейности, бе заложено увеличение издръжката на двете детски заведения с 184 957 лева. И ако останалите предложения се приеха с охота, то идеята за отпускане на 30 000 лева за изработката на сайт на общината стана причина за размяна на остри реплики по време на редовното заседание на Общинският съвет. Единственият, който възрупта, бе Борислав Банчев. Според съветникът, исканата сума е твърде голяма. Общината си има сайт, който никак не е лош. Аз съм участвал в правенето на сайтове. Но аз не бях чувал за такава сума 30 000 лева. Чувал съм за 3, за 4, за 5, за 6, нека да са 10. Но 30 000 лева това е някаква фантастична цена. Обажал съм се и в София и най-скъпите, които там предлагат да ги направят, са 8-9 000 лева. Банчев предложи сумата да се редуцира и остатъкът да се вложи в друго перо. Нека да останат 10 000 лева, не знам какъв ще бъде този сайт. Да останат 10 и другите 20 000 лева да останат за ремонт на улици. Защото по-надолу виждаме, че тези 60 000 лева не се взимат от стадиона. Те така или иначе отиват там, само че вече от капиталовите разходи става за текущ ремонт. Значи каква е разликата? Текущия ремонт си го прави общината и си го контролира, докато за другите трябват да има надзори, да има какво ли не, протоколи, приемопредавателни и така нататък. Съветникът изрази и мнение, че усилията на общинското ръководство са прекомерно фокусирани върху подобряване материалната база на стадион Христо Ботев. Втора точка виждаме, от ремонта на улици се взимат тези 60 000 лева и се дават за текущ ремонт на стадиона. Тоест продължаваме си да си работим върху стадиона. Директорът на дирекция финансово счетоводна дейност Румяна Маринова поясни, че 20 000 лева, които Борислав Ванчев предложи да се вложат в ремонтни дейности, са недостатъчни за текущи или основни ремонти. Са предложени инвестиционни разходи, източника на финансиране е целева субсидия за капиталови разходи. Тоест предложението следва да включва основен ремонт, основният ремонт изисква и надзори, така че с 20 000 не е сериозно да насочваме за основен ремонт. Такъв ремонт не може да се извърши с тези 20 000. Трябва да бъде предложено или придобиване обекти, които включват или придобиване на дълготрайни, на нематериални активи или основни ремонти. Това може да се финансира с целева субсидия с капиталови разходи. След острите реплики от страна на Борислав Банчев, кметът Калин Каменов пък поиска от председателя на Общинският съвет в бъдеще да налага санкции на господин Банчев, който разпалвал политически борби и изказвал неверни твърдения. При следващото волеизявление, обвързано с неистини лъжи, ще помоля за санкции от страна на Общинския съвет, а ще поема личен ангажимент за търсене на отговорност по отношение на лъжите, които се говорят в тази зала. Просто не мога да приема, че нивото на Общинския съвет може да падне толкова ниско и тук в залата да се използва за политически нападки и говорене на откровени лъжи, което според мен е недопустимо и уронва престижа и авторитета на Общинския съвет. След проведени гласувания не бе прието нито предложението на Борислав Ванчев за редуциране сумата от 30 000 лева за изработка на сайт на общината, нито пък цялостната докладна за актуализация на бюджета. Заради значимостта на предложението за отпускане на допълнителни средства за двете детски градини обаче, впоследствие точката бе гласувана отново и в крайна сметка предложенията за актуализация на бюджета бяха приети. Анкета сред врачани обаче показва, че съгражданите ни намират отпуснатата сума за сайт на община Враца за голяма. Сайтът е добър, не виждам смисъл от някакво обновяване. Да, може да се направи съвсем лека промяна в самия дизайн, но 30 000 според мен са много. Благало ми се е да влизам в сайта на община Враца. Ако намирате, достъпна ли е информацията, трудно ли се стига до нея? Ами не от най-достъпните, но смисъл успях да се оправя в сайта. Мисля, че са много. Според мен са много. Врачани имаха предложения къде има по-крещяща нужда от влагане на допълнителни общински средства.
за някое културно мероприятие, може би, младежко събитие, което би помогнало децата да развият своя талант към рисуване, пеене. Ремонтите и определено да се погрижат за по-малките деца, да има повече културни събития за тях, защото не могат да седат постоянно в градините. За града, например, тук за детски площадки в Монтана, детските площадки много красиво направено. Ходим, водим детето, а тук не има никакви удобства из града за децата. Това са страшно много пари. В града, според мен, има много други начини и места, по които могат да се, нали, по които могат да се вложат тези пари. Първите асоциации, които така възникват в съзнанието? Най-вече пътищата в града са под всякаква критика. Мога да кажа, че в някои от селата, в които съм бил, там са по-добри пътищата, отколкото в нашия град, така че според мен това е едно място, на което може да се инвестират пари, отколкото в сайта, в който влизат сигурно не повече от 10 човека на ден.